7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сигурна съм, че ви липсвахме. Надявам се, че не сте изкушали прекалено много без нас. За компенсация тази вечер сме ви подготвили специална програма. Бент, вие вълнувате ли се? Чувствам се по същия начин. Тази вечер сме поканили професионалисти от сферата на изкуството, които ще представят новия си проект. Моля за много аплодисменти и шум! Нека да започнем с вас, господин Тихомир Огнянов. Можете ли да ни разкажете малко повече за вашия проект? Добър вечер. Аз съм режисьорът на мюзикъла. Смятам, че продуцентът би се справил по-добре с задачата. Разкажи ли за какво става дума? Виждам, че изгаряте от вълнение. Нека да дадем думата на господин Паричков. Много добре изглеждате. Аплодисменти! Добър вечер на всички. Искам първо да благодаря за поканата ви и за възможността да рекламираме, т.е. да споделим нашите идеи, пълни с креативност и желание. Разбира се, удоволствието е изцяло наше. Наред... Добър вечер на всички. Не мисля, че има нужда от представяне. Аз съм сценаристът на този мюзикъл и съм сигурен, че всички сте запознати с голямото ми творчество и уникалният ми стил. Знаете, че друг като мен в тази индустрия просто няма. Разбира се, наистина друг като вас няма. А сега може да се сетите на нас. Наред е уважаемият господин Бахаров, който, драги ladies and gentlemen, е непряк потомък на неповторимият Йохан Себастиан Бах. Аплодисменти! Нямаше нужда от това. Благодаря. Радвам се да съм част от създаването на този мюзикъл, но ще оставя музиката да говори вместо. Разбира се. И последна, но не на последно място. The main star of the show, уважаемата Лили Ангелова. Аплодисменти! Вие тепърва навлизате в шоу-бизнеса, а вече изграждате името си като една от най-талантливите и млади актриси. Как се чувствате, госпожице? Ами, има много напрежение и много работа, но смятам, че с подкрепата на екипа ми ще се справя. Естествено! Изглеждате като The Dream Team. Сякаш има комуникация добра и разбирателство между вас. А това е лято. Добре, тогава нека да ви задам един въпрос. Кое беше най-голямото предизвикателство до сега? Предполагам, то ви е сближило толкова много. Ами, голяма трудност ни беше да се намерим главна актриса за мюзикъла. Аз мисля, че миналата опция беше по-подходяща. Казахме, че няма да говорим за това. Едно птиченце ми подшушна на ушенце, че ролята е щяла да бъде изиграна от Катерина Вишновска, която е вашата бивша жена. Това вярно ли е, господин режисьор? Как може да питате такова нещо? Вярно е. Единствената причина да сменим актрисата беше техният развод.
Внимавай с приказките. Чухте го първо тук, драги ladies and gentlemen. Ами вие, госпожици, не сте ли обидена? Аз... Госпожо, те само се шегуват. Аз изобщо не се шегувам. А, Ние с госпожица Вишновска се разбираме прекрасно и се разделихме с добри чувства. Не го казвам просто защото тя определено ще гледа това и да избегна влизане с звон. Ако още веднъж се спомене това име, напускам. Казвам се на дълбоката спотиност от тук. Причината да се разделим беше защото визуално не пасваше на ролята. Да, виж, според мен нито една от двете не пасва визуално. Стъчих, моля. В моите очи този персонаж е изключително тъмен и мистериозен. Такива герои се играят от далеч по-мрачни хора с много по-остри черти. Нека ви покажа. Един дълъг, тънък нос. Големи очи, огромни големи очи и още по-големи турбички. Задължително изгърбен силует. Веждите трябва да са дълги и тънки, но не прекалено тънки, защото... Момент. Казвате, че не съм подходяща за ролята. Упс, изглежда малко се напрегнахме, а сега може да се седнете на мен. Тази негативна енергия, it's a big no for me. А сега, нека да разведрим атмосферата с една игра. От дясната ви страна са поставени стрелки. Аз ще задавам въпроси и ще броя до 3. На 3 вие ще трябва да посочите човека, към когото се отнася въпрос. Правилата ясни ли са? Окей, нека да дадем старт на играта. Бенд, да ви чуя! Нека да започнем с нещо лесно. Например... Кой от вас би взял цяла кутия бомбони без да даде нито един останал? Едно... Чакайте малко, не ям сладко. Господин Жълтичко, просто трябва да посочите някого. Да опитаме пак. 1, 2, 3. Защо аз? Защо аз? Миналият четвъртък. Какво, като взех 2 бомбона от цялата кутия с бомбони, която взимате всяка седмица? Ама това не са просто бомбони, това са бомбони Моца. Но вие имате цяла кутия. Няма значение, дори не ме пита. Добре, следващ въпрос. Кого смятате за най-привлекателен в студиото? Имам жена и 3 деца. Господин Жълтичко, просто посочете някого. 1, 2, 3. Какво направих? Просто трябваше да посочите човека, който смятате за най-привлекателен в студиото. Защо? Такава е играта. Виждам колко сте разсеян, поне сте сладък. Цял свят ви смята за безумно привлекателен. Дори повече от горната актриса. Благодаря. Впрочем, сега като разбрахме, че сте сингъл, мисля, че ми е позволено да ви поканя на една среща. Нали? Аз не мисля, че това е добра идея. Предишната актриса изобщо няма да е доволна. Глупости. С нея се разбираме, както казах. И тя определено ще гледа това. И аз не го казвам просто за да избегна влизане с звон. Приемам този отговор като да. Последен въпрос. От кого е снимната на актрисата? 1, 2, 3. Това е една много забавна случка. На една от репетициите Бахаров отново се заяде с огняна фотон на бившата му. Режисьорът се вбеси и тръгна да му забива един юмрук, но в същия момент Лили застана между тях и... на шега. На шега. Да. Беше жалка гледка. Разбирам защо ще не мога да пусна. Нещо много се разприказва. О, какво? Пак ли ще си мерим устата? Хайде. Ще ти покажа аз на теб демонстрация.
Какво всъщност представлява вашият мюзикъл? Каква е темата? Пътуване във времето. Колева. Вие разбрахте ли нещо? Последно се разбрахме съвременната самота да е главната тема на мюзикъла, не? Какво? Аз мислех, че... Сега, нищо няма да е по-добре от един коледен мюзикъл през декември месец. Личи, че сте завършили бизнес и менеджмент. Благодаря. Не беше комплимент. Целта на изкуството не е просто да привлече публика. Самият факт, че мислите по този начин е трагичен. Не можем ли да комбинираме идеите? Не! Стига, никой не иска да гледа глупав урок по история или нелепа драма. Глупав урок по история. Вие като човек гледал 3 мюзикъла на късно, нямате право да се обаждате. Нелепа драма. Изобщо слушахте ли ме, когато представях цялата си визия за спектакъла? Стига. Глупости! Много съжалявам, господин. Прадядо ми лъска обувките на Бах. Сигурно знаете повече от мен. Естествено, че знам повече от случайен стенограф като вас. Опа, нещо май се жегнахме. Никой не се е жегнал. Ще правим коледен мюзикъл и толкова. Стига, това не е мястото за разправи. Аз пък смятам идеята на актрисата за интересна. Нейната? Интересно? Няма ти ли научен лекар? Та че е прекалено млада, за да взема такива решения. Да, освен това, с толкова малко опит не можем да й имаме доверие. А и тя няма против нашите идеи. Важно е тя да запази своята красота и младост. Какво? Само за това ли ви служа? Какво партиен ти стигат? Чакай, задръжка. Защо нейното заплащане е по-високо от нашето? Ами ако започнеш да затваряш устата, може да повиша. И значи като... Това беше всичко от нас за тази вечер, драги ladies and gentlemen. Нямаме търпение да видим този мюзикъл за самотното пътуване по времето на Втората световна война. 39-45 година. По време на Коледа. Май, довиждане и до нови срещи. Бент, кажете бай-бай. Както знаете, времето ни притиска и затова трябва да работим по-особено от всякога. Искам да се държите като професионалисти, без повече разправи и спречкване. Още един удар по имиджа ми играе. Никой няма да иска да работи за мен. Колко много пари ще загубя. Искате да кажете ние. Ние? Да, ние ще загубим много пари. Затова се залагайте за работа. Госпожо Ангелова, бих искал да минем песента ви от второ действие, тъй като пренаписах известна част от музиката след нея и трябва да се изработи моментално. Чакай малко. По-важно е сега да дойде с мен. Трябва да й се вземат мерки за костюма.
Не. По-важно е да дойде с мен и да си мине нещата с инструментал. Аз имам и други неща да репетирам, а мерки могат да и се вземат във всяко време. Хубаво. Госпожи, защо приключите репетицията си с господин маестро? Мисля, бъдете. Аз ще намеря какво да свърша от това. Нямаш ли някоя книжка за оцветяване? Не, но имам доста цветист език, така че вървете да си играете на диригенти, не ме дразнете. Започваме след 5 минути. Та, кога искате да дойда? Да дойдеш. Няма ли да репетираме? Може. Добре, кога? Всъщност, чувствай се свободна и да ни идваш. Гледай къде вървиш. Пиян бе. Нямам да седнеш. Едно ла. Стига ли? Слушайте, защото няма да повтарям. Продължаваме с темата за Втора световна. Няма да вървя по гайдата на всичко. За да подчертая допълнително жестокостта и отчаянието на това време, пренаписах известна част от партиите. Ще ги минем още сега на примависта. Сега бръмкахте! Затова ви плащам. Така. Съветската армия вече обръща хода на войната на изток. Стигнали са до полска земя. Всички се надяват конфликтът да се разреши възможно най-скоро, но това не е от значение за теб, защото наскоро се разбрава, че мъжът ти е бил убит при штурм на вражеско укрепление. Едно-две. Висока и страшна смърт
до образа, който се опитвам да създам. На мен пък ми хареса. На мен също. Естествено, че на вас ви харесва. Вие не правите разлика между добро и лошо изпълнение. Вие сте единствено, който му харесва. Каквото и да направим, винаги сте на Достатъчно. 15 минути почивка. Аз мога ли да си ходя? Не можеш. Защо? И питам. Защото ти липсва талант. И затова трябва да хвърлям тройно повече усилия, за да се доближа поне малко до образа, който се опитвам да създам. Ако бяхте по-толерантни. Толерантността ми се изчерпва с това, че изобщо се съгласих да работя с теб. Аз съм професионалист и работя с професионалисти. Вместо това трябва да се задоволя с твоето аматьорство. А като толкова голям професионалист, не трябва ли да можете да ме научите? Да, но ти просто не разбираш какво изисквам от теб. Много добре разбирам. Разбирам, че ако зависеше от вас, щяхте да ме смените, че не заслужавам тази роля и тя просто ми е подарена. Разбирам, че на вас ви е до гуша да работите с посредствени хора и че сте гении в море пълно с идиоти. Наистина пишете хубава музика, обаче с прихавия ви характер и огромното ви го правят работата с вас непоносима. Аз може да не съм толкова опитна, но поне правя всичко по силите си да достигна до нивото на вашите изисквания. Затова моля за малко търпение от ваша страна. Много добре. Сега напусни. Плодовете все още не са пристигнали. И на какво се дължи това? Оказва се, че не са имали това количество в наличност. Ще го изпратят чак другата седмица. Страхотно, до тогава ще използваме невидим плат. Друго? Не сте избрали фон за първо действие. Донесете им моделите тук и ще избера. Сега ли? На секундата. Накъде тръгна? Това няма да стигне. Знам и поне още толкова. Нещо друго, което да трябва да знам. Госпожица Ангелова все още не е дошла. Уведомете ме веднага, щом пристигне. Разбира се. Тук съм. Тук е. Дойдох веднага като можах. Дошла е веднага след като е могла. Благодаря. Заповядай. Ще трябва да поизчакаш малко, тъй като закъсня. И нямаше как да чакам повече. Виж, за да пресъзнам идеята си за съвременната самота, в нейната пълнота трябва всеки детайл да е изпипан до съвършенство. Още ли мислите това да е темата? Естествено. За мен това е единствената подходяща. Не мисля, че останалите са съгласни. И какво? Когато им покажа моята идея в пълния ни блясък, всички ще признаят, че тя е най-добрата. Дори Бахъл. Не съм убедена. За да виж. Вариант номер 1. Какво мислиш? Прекрасна е. Да, хубавичка е, но и липсва цвят, блясък. Не, донесете се. Защо всички държите толкова на своето? Виж, какъв е проблема според теб да устоявам позицията си? Не смятате ли, че с общи усилия можем да постигнем повече? Да, така смятам, но... Виж, дори при съвместната работа трябва някой да води. Кой според теб ще е това? Продуцентът не иска само пари. Бахаров е толкова високомерен, че ако не стане на неговата, може да вземе да се пръсне от яд. Той няма да отстъпи, нито аз. Разликата е там, че темата за самотата е вечна. Знаеш ли, колко много творци са писали за Втората световна? Прекалено много. Няма нещо за този конфликт, което да не е било дъвкано и предъвкано. Стига толкова. Ами, господин Огнянов, За Тихомир, не? Какво за него? аз смятам, че
Той е подходящ да поведе съвместната работа. Сметките ти са грешни. Защо? Виж, нашата работа може да е весела, жизнерадостна, може и да е яд. Зависи от човека. Някои хора запазват амбициите си с годините, други обаче не са толкова устойчиви на времето и с неговото изминаване всичките им мечти и надежди пропадат. Признавам, че го уважавах някога, но времето не е блясъкъл в очите му и творческия попълна. От големият Тихомир Огнянов остана само Тихомир. Аз мисля, че трябва да си почина. Къде се губи другия асистент? Какво е това? Вие да не искате да ме подлъжите? Явно трябва сам да се вземам. А чакайте малко, това всичко какво ще го правим? Върнете всичко обратно, ще се занимавам утре. Къде са всички? Пуснах ги да си вървят. Какво? Защо? Изглеждаха ми уморени, а и някой знае каква работа за вършене. Но ние почти нищо не сме свършили. Именно, защо да губя времето на хората? Проектът е обречен от самото начало. Още когато разбрах с кого ще работя, знаех, че нищо няма да излезе. Господин Жълтишков и господин Бахаров наистина искат да създадат нещо специално. Все едно, никой няма да отстъпи, така че е напразно да се хабят усилия. Не, аз няма да оставя нещата по този начин. Не мога. Защо не? Никой не те уважава, не зачита мнението ти. Дори не ти обръща внимание. Тук си, защото си млада и хубава, но един ден ще заменят и теб. Защо тогава си правиш труда за тези хора, които само те използват? Аз не го правя за тях. Аз съм тук, за да мога да се кача на сцената. За да мога да провокирам неповторими емоции в хората. Да мога да се докосна до сърцата им. Това е достатъчна награда за мен. Знаеш ли, нямаш по-голямо удоволствие за мен от работата. Да направя нещо изключително, всичко да си е точно на място. После започна да става все по-рядко. Някъде по пътя си изгубих вдъхновението. Не е ли забавно как, когато си в разцвета на силите си, не знаеш как да ги използваш, а когато разбереш, че отдавна са те напуснали? Аз смятам, че все още имате силата. Що сте могли тогава, можете и сега. Ай все пак не са те избрали само заради хубостта ти. Не. Какви са тия безнадежни трагедии? Ще накараш публиката ни да се самоубие. Я не ставай циничен. Какво е забавното, толкова забавното и весело във Втората световна война? Поне моята история има щастлив край. Така ли? И как става това? Главната героиня намира отеха в разгрома на враговете и продължава напред живота. Това няма никаква логика. Как смъртта на толкова милиони души помага за възприемането на собствената и загуба? Поне си оригинално глупав. Ах, ти надут самохвалко, какво разбираш чуркова музика? Стига! Не виждате ли, че това до никъде не води? Веднъж като се отърва от теб, нищо няма да ми го пречи да поставя моята идея. Поне за едно нещо сме съгласни. Стига, господин Огнянов, половник! Мътте се ръцете опет! Нищо ми няма. Виж какво направи! Аз... Не искам. Как не си искал? Стига! Стига толкова! Какво става тук? Пак ли ви двамата? Какво е този път? Не можахме да се разберем за финална тема на мюзикъла. Темата е Коледа е толкова. А какво сте? Няма никакво време за тях. Пък един оркестър нямам време да учим много. Мълкнете всички!
Щом не може да го направи, ще намеря хора, които могат. Не ме интересува дали сте вие или други. Всеки един от вас е заменим. Така че гледайте да се работите, иначе ви гарантирам, че това ще бъде последният ви ангажимент. Не знам какво става тук и не ме интересува. Не ми пука дали ще може да направите вашето изкуство, така че гледайте да се сработите, иначе ви гарантирам, че няма да ви вземат никъде повече. Затова се залавяйте за работа. Да се залавяме за работа. Кой определи теб за лидер? Видяхме какво става, когато вие двамата водите. Сега аз ще пробвам. Тя е тук! Тя е тук! Какво прави тук? Защо точно не? Защо си е на мен? Коя е тя? За кого говорим? Нека всички да насочат вниманието си към великата и неповторима Катерина Вишновска. Госпожо Вишновска, добре изглеждате. Както винаги, Колко време мина, а? 3 месеца, 1 седмица, 6 дни, 5 часа и 21 секунди, откакто ме изритахте. Не дейте така, не беше лично. Но не за мен беше. Вместо да се отървете от този мухльо, решихте да разкарате мен. Груба грешка, господин Паричков, но аз не съм дошла да се разправям с вас. Значи са ме заменили с теб. Шегувате се, нали? Погледнете я, тета не може да ми стъпи на малкият пръст. Вече би трябвало да сте се убедили в това. Защо не я разкарате и да продължим оттам, където бяхме стигнали? Не бързай толкова, Катерина. Лапето има повече талант от теб. Ти не се обаждай. Как ще има повече от мен? Да не би пак да си се напил? Вярно е. Въпреки всичко, през което тя премина, тя не спря да се развива. Може някога да си била неповторима, но вече не е така. Имаш конкуренция, може пък дори да те е минала. Затваряй си устата. Как си позволяваш да говориш така на някой от по-висшата класа? Е, по-добре. Моля? Казах, че е по-добре. Разбира се, има още много какво да учи. Но нейният глас е по-добър от вашия. Вие сте се наговорили. Аз съм великата и неповторима Катерина Вишновска. Не можете да ме отхвърлите. Госпожо Вишновска, знам, че са ви отстранили без основателна причина и ако това не се беше случило, едва ли щях да съм тук, но ви обещавам, че ще направя всичко по силите си да стигна до вашето ниво на игра и се надявам да се разделим с добри чувства. Разкарай я тая ръка. Или ще съм аз, или няма да бъде никой. Няма да стане твоята. Много добре. Приятен ден.
Това, че нямаш усет за темпо го знаем, но не можеш 100 пъти да кажа на тези мързели да ме гледат. защото- Гостите ще чуят. Да чуят! Той добре се представя право. Добър вечер, драги зрители! Предаваме пряко на живо от премиерата на новоизлезлият коледен мюзикъл. Те първа, нека ви поздравя за брилянтното представяне. Как се чувствате? Не мога да бъда по-щастлив. С колегите свършихме страхотна работа и... Хо-хо, господине Гаси! Има още много какво да се желае, особено от оркестъра. А смятате ли, че ако друг дирижираше, ще се справи по-добре? Мен ли питате? Че аз как бих могъл да отговоря на въпроси от такова естество? Та, все пак аз нощичко не разбирах от музика, нали така, господин композиторе? Не че ли омръзна да се заяждаш? Съвсем не. Аз пък от музикантите разбрах, че сте се справили прекрасно. От музикантите ли? Да. Кога говорихте с теб? Къде? Преди 1-2 минути е там. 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 Горките. Не бих искал да съм на тяхно място. Господин режисьор, радвам се да ви видя отново на крака. Как сте иначе? Много се тревожих за вас. Оправям се малко по малко. А съжалявате ли, че поиска този тежък удар за актрисата? Ни най-малко, макар и всяко движение да ми причинява болка. За първи път от известно време се почувствах добре благодарение на нея. Благодаря ви. Пускай реклама. Между другото, от доста време си ви наблюдавам. И честно казано, много ми харесвате. И си мислех, колко би било хубаво, ако ми предадете вашия телефонен номер. Не, Ама, защо? не ми е много удобно. Но вие не разбирате, аз мога да готвя, мога да пея. Казах не. Ма нищо не грешта. Какво направи? Това е специална рокля по мой дизайн, направен точно по мерките на актрисата. Нищо не грешта. Охрана! Това ще да Това всичко е наред. Не. Знаеш ли колко труд съм хвърлял по този път? Стой тук, отивам да взема нещо друго. Нека. Ей, шоу! Трябва да ти пим по едно. 3, 2, 1. Здравейте отново, завръщаме се след кратка пауза. Нека да върнем цялото си внимание към нашата главна актриса. Първо, да ви поздравя. И второ, нека ви задам въпрос. Какво ви е впечатлението от вашето дебютно представление? За първ път участвам в толкова голям проект и беше си незабравимо преживяване. Радвам се да го чуя това. Следващи проекти очаквате ли? Всъщност имам покани вече на няколко, но няма да разкривам нищо. Мога само да обещая, че ще дам всичко от себе си. Прекрасно. И последен въпрос. Ако трябваше да промените нещо, какво би било то? Да променям? Защо да променям? Мюзикъл приключи и публиката го хареса. Това е най-важното. Не е важно какво се случва зад колесите. Цялото неуважение, всички къпки, алчността, егоизма. Виждате тази индустрия, какво причини на моите колеги. И въпреки това, те добавят към нея. Всички трудности по пътя им ги карат да забравят за ценностите си. Готови са да предадат себе си и проекта си, за да могат да успеят в една индустрия, която те сами наричат гротеска и изгнила. Да, то си е един омагьосан кръг, не е ли? Какво гарантира, че това и на мен няма да ми се случи? Наистина ли това е каквото носи бъдещето ми? Аз сама ли избирам своята отрова? И те ли са били като мене? И те ли са били така разочаровани?
Не. Аз отказвам. Да се подчиниш на нещо такова избор, аз отказвам. Аз мисля, че пак можем да процъфтим със своето изкуство. Просто не трябва да забравяме кои сме и всъщност какво правим и защо го правим. Може да е трудно, но смятам, че с усилия можем да променим всичко. Промяната почва от нас. И тя почва сега. Бент. Вие вълнувате ли се? Вече да. Добър вечер на всички. Много се радваме, че сте тук. Тази вечер беше особено важна за всички нас и много ви благодарим, че дойдохте. Създаването на това шоу нямаше как да се осъществи без усилията и помощта на Мариам Караджан и Теодор Димитров, сценаристи. Айлин Карамакова, Виктория Вакиян, Даяна Иванова, Ирина Ганева, Микаела Върбанова, сценографи. Антони Масла, осветление и тонер. Камелия Курска, Мариан, Максим,
Джани Ростислав, музикален фон. Мариан Караджан и Рая Карталийска, постановка. Специални благодарности на Невена Шопова, Радослав Михайлов, Свилин Димитров и особено на Антони Масла за отделеното време. Без него нямаше как да се справим. Много ви благодарим! А сега бихме искали да чуем отзивите и от нашите класни ръководители Ирена Петрова и Десислава Драганова. Заповядайте. И госпожа Джипова. И накрая, нека дадем думата на нашата директорка, госпожа Мария Доканова. Благодаря за това, че днес на този прекрасен празник Игнажден на нашата сцена дойде най-добрия полазник – младостта, нашите млади хора, които ще ни наследят и които ще продължат след нас. За това ние трябва да сме много спокойни за бъдещето на нашето училище. Преди малко казах по телевизията, че ние сме единственото училище в страната и това е така, което поддържа тази уникална традиция да дава шанса на своите выпускници да се изявят на Коледа така, както те пожелаят, без никаква намеса на учители, без никакви хора, които да им казват това може, това не може, да могат да изявят своите таланти, своята енергия и своята визия за живота, за училището. Днешната визия вече беше повече от добра. Браво! Поздравявам ви за цялостния спектакъл. Много скоро, отдавна даже, не е имало такъв цялостен спектакъл. Така че това осъзнаваме колко много труд е това. Поздравявам ви за балансирания спектакъл. Поздравявам ви за уникалните роли, които ние видяхме за пръв път в живота си, че вие можете художниците да сте такива актьори и обратното. Така че всъщност това, което се случи днес, показва вашите таланти, вашата енергия и вашето желание да сте интересни и креативни. Аз ви пожелавам първо светли празници на всички. Второ, този ентузиазъм, тази енергия, това желание да се изявявате, да бъде с вас не само в празниците, а и в делниците и както ви обзел от сега, да вземе да ви държи чак до матурите, когато да направим едно радостно шоу. Благодаря на всички! Отново ви благодарим, че дойдохте и ви пожелаваме весели празници и приятна вечер!